بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسولنا ومحمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Уважаеми мюсюлмани, когато мъж и жена се обвържат със законен брак, те полагат основите на едно семейство. В езика на Корана думата айле означава лишение и необходимост от другия. Думата е използвана със същия смисъл и в аета на сура Ед Духа: и те намери беден и в необходимост и те замогна. Това означава, че съпрузите, които са основата на семейството, изпитват постоянна необходимост един от друг. Скъпи братя, животът е основан върху един двустранен баланс. Всевишният Аллах споменава тази истина и иска от нас да го опазим. В първия аят на сура Ен-Ниса се повелява: о хора, бойте се от своя Господар, който ви сътвори от един човек и сътвори от него съпругата му, и от двамата намножи мъже и жени. И бойте се от Аллах, с чисто име се умолявате един друг, и от прекъсване на кръвните родства. Наистина Аллах ви наблюдава. Уважаеми братя, за да бъде вечно щастието в едно семейство, трябва да има уважение между съпрузите, и то трябва да бъде изградено върху здрави основи, тъй като уважението между мъжа и жената, децата, братята и сестрите в семейството представлява корените на дървото, спуснати в дълбините на земята, а обичта са плодовете, поклоните му. Както е невъзможно поклоните на дърво, чието корени са изтръгнати, да има плодове, така също е невъзможно да съществува обич между съпрузите, ако нямат уважение един към друг. Защото е невъзможно хората, които не се уважават, да се обичат взаимно. Братя мюсюлмани, здравето е благо, ниимет за тялото, а спокойствието е ниимет за сърцето и душата. Спокойствието е винаги по-важно от здравето, тъй като второто е невъзможно без първото. А формулата за спечелването на спокойствието е прошката в семейството. За съжаление, ние виждаме как хората днес се държат безпощадно едни към други в своите семейства. Аллах Теаля, въпреки че е господаря на Вселената, опрощава и обещава дженет за онези сред хората, които прощават другите. Той повелява в сура Ал-Имран, 133-134 аят: и надпреварвайте се към опрощение от своя Господар и към градината, ширината на небесата и на земята, приготвена за богобоязливите, които раздават и в охолство, и в оскъдица, и за сдържащите гнева си, и за извиняващите хората. Аллах обича благодетелните. Скъпи братя, ако искаме да спечелим обичта и уважението на нашите съпруги, най-напред трябва да се отнасяме с обич и уважение към техните родители и близки. Също така, не бива да разкриваме техните тайни и недостатъци, тъй като Аллах Теаля повелява в сура Ел-Бакара, 187 аят: те са одеяние за вас и вие сте одеяние за тях. После, когато кажем съвместен живот, трябва да се сещаме за свенливостта, защото в арабския език думата хаят, т.е. живот, произлиза от корена на думата хая, свян. И когато пратеника на Аллах салалаху алейхи веселям е казал: ако не се срамуваш, прави каквото искаш, той е искал да обърне внимание върху това, че безсрамието извежда човека от човечността. Уважаеми мюсюлмани, ако съпрузите показват взаимно уважение и съчувствие едни към други, така както го изразяват към другите, те ще превърнат живота си в дженнет. Искам да завърша днешното си хутбе с хадис от пратеника на Аллах салалаху алейхи веселям, който е казал: вярващите с най-пълна вяра са онези, които са с най-добър нрав, и най-добрия измежду вас е онзи,
който се отнася най-добре към своята съпруга. Скъпи братя и сестри мюсюлмани, пожелавам ви един щастлив и благословен петък. Еселаму алейкум, ва рахметуллахи теаля, ва баракетух.